да видим един репортаж на Катя Тодорова и след това може би ще има връзка с доктор Карим. Репортажът е за протестите в България, за да имаме още една база за сравнение с това, което става там. Те са спортни момчета, между тях двама каратисти. Имат дипломи за висше образование, но познават езика на андерграунда. Борислав, Славян, Иван и Чавдар. Идват на срещата ни заедно, но казват, че се познават истински отскоро. Преди това са се виждали само във Фейсбук. Това са част от момчетата, от които тръгна бунта с стотинките. Първо срещу цените на горивата, после срещу цените на храните. Днес привържениците им в мрежата са над 150 хиляди и се множат. На 16 април готвят нов протест. Казват ми, че това е само началото. Кои са те? И като цяло обикновен човек от народа. Също безработни за момента. Дъното за мен е, когато живееш и в един момент стигаш до там, че изпадаш в безизходица. Не мога да си платиш телефона, не мога да дадеш пари на баба си, която инвалид и лежи в легло. Баба ми получава пенсия 240 лева, а тя получи парно, сметка за парно 240 лева. Значи ако баба ми трябваше сама да се издържа, трябваше да е починала вече, защото само парното не може да си плати. А това не е нормално. Аз съм завършил Технически университет електроника, но както повечето хора, които излизат от университета, остават много време без работа. Родители безработни, да, баща пенсионер. Просто много е трудно в тази държава да се справят хората с най-елементарните неща. Ние просто наистина сме стигнали дъното. Събрани това, че никой от нас не харесва това, което се случва. Така или иначе. Не става въпрос само за горивата. Става въпрос за всичко. Става въпрос за начина, по който живеем, за начина, по който върви тази държава. Те са част от невидимата маса хора, които не съществуват в нито едно изследване. Голямата въпросителна. Неизученият профил на новите гневни. Тези, които питам защо не работят, а те ме питат, знам ли какво е да си винаги без договор и да не знаеш никога кой си. Мене никой никога не ме е попитал нищо. Как ще знаят моето мнение? Къде ги правят тези анкети? Те са от поколението, което не вярва в партии, анализатори, водачи. Онова, което се случва, когато години наред държавата постепенно се превръща в гето. Когато 20 години се води успешна политика за смазване на народа, той се смазва. Сега напоследък забелязвам едно явление, което мене малко ме дразни. Има хора, които седят зад компютъра и казват, вие седи какви си, вие седи какви си. И аз казах, добре, ти присъства ли на протеста? Ами не. Викам, тогава не дай да коментираш. Ако искаш нещо да се промени, трябва да станеш, да излезнеш, да го кажеш, да го изкрещиш, да те чуят. Тези момчета вече не искат да бъдат незабележими. Казват ми, че все още се събират само по градинките, но вече имат по-сериозни планове. Ако някой им помогне да си открият офис, ако може по-евтин, ще са много благодарни. Да, но тогава са готови за нещо повече. Вече са се регистрирали юридически под името Сила. Идвало от Съюз на интернет-любителите на автомобили. Като хората излизат с нас да протестират, ние не ги питаме от коя партия са. То е явно, че са недоволни. Няма значение цвета. Всеки подкрепя принципно някой. Гласува, примерно. До всички хора, които са излизали с нас... Въпросът е да няма лозунги на типични партии. Това е. И да не им харесва, и те са чували слуховете, че са решили да стават партия, а все повече чужди ръце посягат към техния протест. Че тяхната бърза скорост може утре да бъде използвана от някой друг. В едни непредсказуеми избори. Има много спекулации напоследък, че сме политическа партия. Това не е вярно и че има някоя политическа партия зад нас. Първото доказателство за това е следното. Ние нямаме офис, нито притежаваме средства, плащаме си сами разходите на горивото, когато протестираме. Телефонните ни сметки не мога да си ги платиме за момента, защото постоянно провеждаме разговори. Така че ние, ако имаме някаква гръб зад нас, то е видно, че нямаме гръб. Ние сме съвсем обикновени хора с съвсем обикновени цели. Искаме да живеем по-добре, искаме хората да се усмихват, искаме нашите деца
да живеят в нормална държава. Тогава как си представят бъдещето? Казват, че не като сега. Искам живота ми да е тук, харесва ми. Искам детето ми да израсте тук, да живее един нормален и достоен живот. Това е. А ти? По същия начин искам моите деца да се родят тук, да им покажа всички паметници на културата, всички забележителности, които другите народи само мечтаят за тях, да ги имат подобни неща. Природата, морето и всичко останало. Най-лесно е да фанеме първи и втори терминал. Всички млади могат да го направят всеки един момент. Искам само да кажа на хората да прочитат малко тази конституция, тези хора, които са в парламента, и да видят какво точно са писали някога там. Хората, които са съставили тази държава, да прочитат просто какво са написали и как го спазват. Само това искам да им кажа. Защото наистина нелепо е просто да се случват тия неща в 21 век на такава държава като нас, която и народът е продуктивен, макар че някой ни упреква, че не сме. Само това мога да им кажа. Наистина грешат сериозно. Ще загубят младите хора, ще се налапат и само това ще остане. Едно на голямо налапване и някаква маса малка народ, която ще си остане тук и гният. Ще останат само хората, които крадат, така да го кажа. Докато има какво.